Трилевовата банкнота, която постъпва в Държавен архив Перник през 1986 година, заедно с документи от личния фонд на Тома Нелиба. Тома Нелиба е чех по народност и е минен специалист, който работи в Държавни мини Перник. Тя е от емисия от 1952 година, но тази емисия е напечатана в бившия Съветски съюз още през 1951 година. Тогава е подготвена емисия, състояща се от съкровищни билети с номинал 1, 3 и 5 лева и банкноти от 10, 20, 25, 50, 100 и 500. Естествено прави впечатление номинала от 3 и от 25 лева. Нашата банкнота от 3 лева, която се казва съкровищен билет, е иновация, която среща недоумението на повечето чуждестранни експерти. Интересен е също така факта покрай оформянето на тези банкноти. Тези с номинал 1, 3 и 5 нямат никакъв образ на тях. Те имат само герба на България и стойността. Нямат и подпис. На тях има един надпис, на който откриваме две грешки. Още при публикуване първия път на банкнотата, разискванията бяха, че може би това не са истински грешки, а е в последствие на руския език, на руския правопис. И това са думите обезпечавам, която е написана с С, а не с З, и стойност написана с буквата И, а не с И кратко. Доказателство за това е постъпилата през миналата календарна година една рубла, която има абсолютно същия надпис, и тези две думи са написани по начина, по който са изписани и на нашите банкноти. Те са направени по абсолютно същия начин, само с герба, нямат изображения, нямат подписи. С 3 лева през онези времена е можело да се купят близо 2 кг свинско месо или над 2 кг сирене или пък литър и 200 ракия.